Здравейте! Искате ли да разберете как ще протече денят ви? Дали ще бъде такъв, какъвто сте го планирали? И дали можете да повлияете на събитията през деня? Посъветвайте се с картите Таро. Трябва интуитивно да изберете една карта. В описанието под видеото можете да намерите всяка една от картите, която сте избрали. Кликнете върху нея, за да прочетете интерпретацията можете също така да ползвате и другите два варианта за гледането. В тях последователността на картите е друга. Линк към тях има в описанието под видеото. Пожелавам ви успешен ден! Проявявайте загриженост и активност, за да изпитате радост от живота и се опитайте да направите добро дело. Не отказвайте помощ на никого. Вероятно дори добрите съвети или малък подарък ще ви развеселят и ще ви накарат да се почувствате по-добре, по-необходими на другите. Внимавайте, днес може не само да се изправите пред реална опасност, но и да видите враговете си, които не възнамеряват да отстъпят. Бъдете внимателни, особено в тъмното, и избягвайте изкушенията. Може да срещнете опасни и агресивни хора, от които да очаквате всичко, особено в тъмното. Възможно е да получите изключително неприятни новини, опасност и предателство, които могат значително да нарушат вашите планове и да получите голям удар от съдбата. Не планирайте нищо, особено пътувания и рискувани мероприятия, тъй като можете да загубите много и да попаднете в изключително неприятна ситуация. На този ден не е нужно да се притеснявате за нищо. Изчакайте изпълнението на желанието си. Възможни са добри новини, светли перспективи и срещи с приятни и доброжелателни хора. На този ден са вероятни заблуди, измами и изкушения. Можете да се увлечете от някаква идея. Тогава определено трябва да проверите получената информация, в противен случай можете да останете дълбоко разочаровани от взетото решение. Днес не е най-доброто време за среща и признание в любов. Денят е подходящ за релакс, забавления, но без употреба на много алкохол. Днес не трябва да вземате важни или съдбоносни решения. На този ден вероятно има застой в бизнеса, промяна на плановете или мистериозни събития, на които едва ли ще намерите бързо обяснение. Опитайте се да не афиширате плановете си за в бъдеще и попитайте за съвет, ако се съмнявате в правилността на решението си. Пазете се от измама, грижете се за здравето си. На този ден е възможно влушаване на здравето и леко неразположение. Опитайте се да разрешите някаква мистерия и се доверете на интуицията си. Днес може да срещнете агресивност и враждебност. Много неща ще бъдат неясни и странни, но се опитайте да не се раздвоявате, а да се движите в избраната посока. Основното е да не правите прибързани заключения и да не влизате в конфликти. Тогава облаците над главата ви ще се разпръснат и животът отново ще стане предсказуем и разбираем. На този ден може да се случи нещо ново и напълно необичайно в живота ви. Опитайте се да намерите достатъчно време за близките си хора намерете си нови интереси и се опитате да общувате с тези, които ви дават положителни впечатления и емоции. Всякакви срещи, разходки и пикници могат да внесат късмет и положителни емоции в живота ви. Не участвайте в разправи и конфликти, опитайте се да ги избегнете, тъй като враждата ще се проточи за неопределено време. Правете това, което ви харесва и това, което ще ви позволи да се справите сами с всички трудности. Тогава безпокойството ще се разсее и ще придобиете сила, за да се справите с трудностите. През този ден ще се отворят нови възможности за учене и придобиване на нови знания, но трябва да сте внимателни при работа с прекалено арогантни и хитри хора. Възможна е непредсказуемост, неприятности, измама или твърде много арогантност, която може да ви вкара в капан. Възможно е да получите изключително неприятни новини, Чувство за вина или комуникация с тези, които преувеличават и прекалено драматизират обстоятелствата. Възможно е да застанете срещу врага си или да се почувствате преуморени, така че е крайно нежелателно да поемате много ангажименти. Пазете се от паника и на обмислени решения. Възможно е да имате изненада, ярко събитие или посещение от човек, когато отдавна не сте виждали. Тази карта може да показва нови идеи, романтика и вдъхновение но в някои случаи ви трябва повече търпение и постоянство, за да постигнете желания резултат. Днес е малко вероятно да настъпят значителни промени, но някои ситуации може да изискват търпение, характер, проява на сила и смелост, издръжливост от вас. Опитайте се да ограничите емоциите си и да не влизате в никакви конфликти, скоро ситуацията ще стане управляема и ще можете да и повлиете, както сметнете за добре. Може би някой ще ви помоли за съвет или помирение с друг човек. Денят обещава да бъде активен и динамичен във всички отношения. Пригответе се да се намесват във вашите дейности и необходимостта да докажете на другите своята гледна точка, професионализъм и адаптивност. Не приемайте чуждото мнение за чиста монета. Вероятно е следването на чужд съвет да ви накара да съжалявате, че не сте направили друго. Изчекайте шанса си за да подобрите материалния си живот и да постигнете изобилие. Такава карта ви обещава благоприятен ден, така че не се колебайте да се заемете с какъвто и да е бизнес и да използвате това, което е наистина интересно и важно за вас. Картата ви обещава успех във всеки бизнес, ако проявите мъдрост и се вслушате в съветите на мъдър човек. Това не е най-доброто време за работа и вземане на решения. По-добре е да се ограничите до обичайните си дейности и отговорности. В някой случай може да е полезно да споделяте отговорности с други хора или да правите нещата постепенно, без усилие. Денят може да бъде много труден и от първия опит едва ли ще е възможно да се решат всички проблеми. В живота ви днес може да се появи властен, силен и авторитетен мъж, на когото ще повярвате и който ще може да ви помогне и да изясни ситуацията. Може да се наложи да покажете мъжки качества и да се опитате да поемете отговорност. Опитайте се да завършите започнатата работа, слушайте съветите на човек, който се отличава с мъдрост и житейски опит. Вероятността от изкушения, съмнителни забавления и опасност за живота и здравето ви в този ден се увеличава. Поради тази причина си струва да покажете максимална предпазливост, тъй като завистливите хора и враговете ви не спят. Поради тази причина си струва да се противопоставите на изкушенията и да се придържате към принципите си. Неочаквано предложение ще ви накара да измените обичайния си начин на живот. Възможно е да ви се появат съмнения относно благосъстоянието ви в ситуация, възникнала наскоро. Това може да ви накара да се затворите в себе си и в своя свят от преживявания и съмнения. Опитайте се да не оставате в състояние на бездействие дълго време. В някой случай е просто необходимо да бъдете активни. Възможно е да имате шанс и да подобрите живота си, като се възползвате от благоприятни обстоятелства. Не се страхувайте да мечтаете и да действате. Вероятно ще можете да се справите с всички трудности ако сте отворени за промяната и използвате шанса да промените бъдещето си към по-добро. Може би ще получите неочаквана оферта или възможност наистина да промените живота си към по-добро. Но за да успеете трябва да демонстрирате характер и да се опитате да не пропуснете важна информация. Опитайте се да не мързелувате, а да правите нещо интересно и важно. На този ден можете да поемете инициативата и тя най-вероятно ще бъде одобрена от другите. Това е благоприятна карта, която обещава радост, приятни преживявания и успех, при условие, че поемете инициативата и поемете отговорност за себе си. Такава карта предвещава приятни впечатления и емоции и положителни промени в деловия живот. Възможно е да има забавене на плащанията, които ви интересуват. Картата показва трудности при решаването на важен проблем и забавене на решаването на неприятен момент, който все още трябва да бъде решен. Опитайте се да се възползвате от това време и не бързайте. Само така ще можете да намерите спокойствие и да се справите с всички трудности, както и да намерите добро решение на проблема. Очаквайте помощ от зрял, заможен мъж или пък среща с човек, който се стреми да ви впечатли с богатството си. Възможно е този човек да преследва собствените си егоистични интереси, така че няма да е излишно да сте внимателни в общуването с него. Денят ще ви донесе добри новини и изненади, но не вярвайте твърде много на собствените си иллюзии и красиви думи, дори ако изглеждат доста реалистични и правдиви. Опитайте се да правите това, което наистина ви интересува, но не правете твърде много планове, докато не проверите получената информация на практика. Бъдете внимателни. Днес някой може да ви използва, за да реализира своите цели или да покаже враждебност и завист към вас. Научете се да различавате истината от лъжите. Искреното отношение от пресмятането и егоистичните цели. Картата показва възможни неприятности от жена или мъдър съвет, който си струва да се изслуша. На този ден можете да покажете на другите не на най-добрите страни на вашия характер или да влезете в конфликтна ситуация. Опитайте се да обръщате повече внимание на действията. Струва си да се вслушате в съветите на уважавана жена и да се занимавате с практични и домакински задължения те могат да ви донесат по-голяма полза през този ден. Денят ще ви донесе добри новини и изненади, но не вярвайте твърде много на собствените си иллюзии и красивите думи, дори ако изглеждат доста реалистични и правдиви. Опитайте се да правите това, което наистина ви интересува, но не правете твърде много планове, докато не проверите получената информация на практика. Денят ще ви донесе добри новини и изненади. Възможна е среща с миналото, приятни спомени или съживяване на минали връзки. Такава карта предвещава щастие и приятни срещи. Така, че е по-добре да не планирате нищо ново и да прекарате в спомени, да посетите стари места, да видите снимки или просто да си спомните за хората от миналото, които бихте искали да видите отново. На този ден е вероятно запознаване или среща с авторитетен и умен човек, който знае как да впечатли другите и да ги води напред. Не пропускайте важните новини и се опитайте да използвате съветите на авторитетен човек. Не се страхувайте да поемете отговорност и да участвате в рискови дейности, ако рискът е оправдан. Най-вероятно този път ще трябва да поемете ръководството. Изчакайте новини, които ще ви донесат значителни перспективи и ще ви помогнат да се докажете. Появата на такава карта предсказва възможност и материален успех, които ще ви помогнат да постигнете всичко, което искате, включително слава, богатство, стабилност и просперитет в живота. Очаквайте драматични промени, новини и значителни промени в живота си. Възможен е благоприятен набор от обстоятелства, които ще ви помогнат да покажете своите способности, умения и стремежи. Опитайте се да избегнете на празната борба, в противен случай рискувате да предприемете много грешни стъпки и да пропуснете шанса за успех. Пред вас ще се отворят нови възможности, ще сте доволни и щастливи и ще можете да реализирате плановете си. Чувствайте се свободни да се заемете с всякакви бизнес проекти, проявете любопитство и направете това, което е наистина важно и интересно за вас. Картата показва възможности и щастливи моменти. Днес има вероятност от скандали и загуби. Бъдете внимателни, когато пътувате и се опитвайте да избягвате агресивни и пияни хора, които могат да причинят значителна вреда на вашето здраве. Картата призовава за спокойствие и рационалност, за способността да се противопоставите налчността. Предразсъдъците и страха. Тази карта показва, че е възможно да имате приятни изненади и решения на проблем, който ви преследва от дълго време. Картата показва радост, приятни впечатления или бързо решение на проблем. Ако решите да бъдете креативни, направете го. Само в този случай ще сте щастливи и ще можете да намерите повод за радост и тържество в душата си. Възможно е да получите неприятна новина, среща с човек, който може умишлено да преувеличи опасността или да се опита да ви подведе и да ви скара с някого. Крайно нежелателно е да вярвате на подобни слухове и клюки, тъй като те могат да ви донесат вреда и неприятности. Възможни са значителни загуби и пречки в бизнеса, особено в финансовата сфера. Възможно е подчиняване на агресивността от страна на другите хора. Опитайте се да покажете независимост, дори ако не вярвате, че можете сами да се справите с ситуацията. Трябва да се предпазите от лошото влияние и манипулацията. На този ден могат да ви сполетят неприятности, които да развалят настроението ви и да предизвикат у вас мрачни мисли. Опитайте се да не се поддавате на паника и мрачно настроение. Правете това, което ви интересува и това, което може да доведе до приятни впечатления и емоции. Опитайте се да намерите време за забавления. Във вашия живот може да се появи малко особен или прекалено самоуверен човек, който е прекалено придирчив и склонен към морал. Опитайте се да се вслушате в неговите съвети, а не да го осъждате. Вероятно той ще сподели с вас важни знания и ще ви помогне да решите важен за вас проблем. Внимавайте с четенето, задълбочаването в себе си и анализирането на миналите грешки. Може да се наложи да участвате в тържество или да се срещнете с роднини и приятели, които могат да дойдат в компания с други хора. Такава карта предвещава добри новини, Опитайте се да изпълните желанието си или посветете този ден на любовта, дори ако се съмнявате във взаимността. Проявявайте предпазливост и внимание, тъй като враговете ви не спят и навсякъде около вас могат да се появят интриги. Такава карта предвещава големи трудности, неприятности и скандали, пререкания с тези, с които общувате, излагане на врагове или неприятности от там, където не сте очаквали. Доверете се само на себе си. Може да се наложи да участвате в тържество или да се срещнете с арогантен и егоистичен човек. Картата показва изпълнение на желание, богатство, подарък и приятни впечатления, които ще останат в паметта ви дълго време. Не трябва да се отдавате изцяло в работата, по-добре е да правите това, което ви е интересно и приятно. Възможно е да получите неприятни новини, среща с човек, който е неприятен за вас. Независимо от това как се развива денят, не действайте. В противен случай само ще си навредите. Опитайте се да действате според интуицията си и да проверявате отрицателната информация. Действайте внимателно. Денят ще ви донесе лоши новини и разочарование. Той може да изостри негативните чувства и старите психически рани, което може да ви донесе неприятности и негативни впечатления и да ви накара да се изолирате в себе си. Опитайте се да не мислите твърде много за тях. Вероятно проблемите ще бъдат решени скоро, но не веднага. В живота ви може да се появи дългогодишен проблем или възрастен човек, роднина, който да ви напомни за себе си. В някои случаи трябва да се вслушате в неговите съвети, съветите на психолозите, учителите и мъдрите наставници. Можете спокойно да дадете съвет, ако някой ви попита за това. Денят не е подходящ за физическа, а за умствена работа. Очаквайте новини и неочаквани срещи, които могат да бъдат много приятни. Може би днес трябва да участвате в детско парти или да общувате с деца. Такава комуникация ще ви бъде от полза. Доверете се на интуицията си и се опитайте да общувате с тези, които са приятни и са ви симпатични. Днес може да се състои среща с любим човек, ново запознанство или влюбване. Може да имате противоречие между желанията и чувството за дълг и отговорност. Само сърцето може да ви посочи как да постъпите в тази ситуация тъй като всяка любов е знак отгоре и не всеки е предопределен да познае това прекрасно чувство. В живота ви може да се появи нова перспектива, пътуване или възможност да измените живота си към по-добро. Най-смелите мечти и желания може изведнъж да се сбъднат или да постигнете целта, към която сте се стремили. Не пропускайте своя шанс и не се отказвайте от възможностите да измените бъдещето си, дори ако за това трябва да измените плановете си. Може да се наложи не само да защитите собственото си мнение, но и да степенувате нещата, да диктувате условията и да покажете лидерски качества. Не се страхувайте от нищо, всякакви страхове и съмнения могат да ви лишат от успеха. Бъдете решителни и се опитайте да не казвате на никого за вашите планове и дейности. Очаквайте помощ от жена или среща с приятел, майка или друга жена около вас. Нейните думи или помощ може да са полезни във вашата ситуация. Така че трябва да се вслушвате в думите и на другите хора и да не бързате да взимате решения сами. Опитайте да сте нежни и женствени, за да постигнете радост и успех. Възможни са усилия и трудности, в резултат на което ще загубите пари и ще сте много притеснени. Тази карта предупреждава за необмислени действия и посочва негативните последици от алчност и недобре обмислена инициатива. Освен това, тази карта предвещава загуби и непогасяване на дълговете. Така че бъдете внимателни. Възможни са затруднения, в резултат на което ще загубите вяра в доброто и ще се притесните много от трудностите и препятствията. Тази карта предупреждава за необмислени действия и посочва негативните последици от и недостатъчно обмислената инициатива. Също така, тази карта предвещава трудности и бавно развитие на събитията. Днес трябва да покажете независимост и острота на ума си. Затова се опитайте да не слушате съветите на други хора и използвайте силните си страни и предимства, за да дадете достоен отпор на всички врагове и недоброжелатели. На този ден може да се появи враг или някой, който може да бъде зъл и опасен към вас. Очаквайте новини и срещи, които могат да се окажат много приятни. Може би ви очаква нова среща или намиране на желаната любов, радост и общуване с приятен човек. Не трябва да се реете в облаците и да разчитате на иллюзии. Вероятно всички те ще се окажат заблуди, но самата комуникация ще ви донесе удоволствие. Жена ще вземе активно участие във вашия живот или ще можете да покажете най-добрите си качества в общуването с нея. Опитайте се да използвате получен съвет. Той ще ви помогне да намерите отговора на въпроса, който ви вълнува. Ще се справите с всички трудности и лесно ще разрешите проблема, ако покажете пестеливост, точност и търпение. Чувствайте се свободни да използвате и обръщате повече внимание на чувствата си. През този ден можете да покажете на другите и неприятните страни на вашия характер или да влезете в конфликтна ситуация. Опитайте се да не започвате бизнес днес. Това едва ли ще ви донесе радост и приятни впечатления и емоции. Определете този ден за релаксация и не изразявайте мнението си там, където няма да го чуят. Днес са възможни неприятни новини и опасности. Затова се опитайте да сте разумни и да отложите всички рискови събития. Това не е най-добрият момент за вземане на решения. Опитайте се да покажете характер и да прекъснете старите отношения. Днес не трябва да започвате нищо ново. Внимавайте. Днес някой може да ви използва за собствени цели или да покаже враждебност и завист към вас. Научете се да различавате истината от лъжите, искреното отношение от егоистичните цели. Картата показва възможни неприятности от жена, затова се опитайте да се вслушате в интуицията си и да не предприемате прибързани действия. Днес може да имате шанс да постигнете високи резултати, както в кариерата, така и в личния си живот. Не е изключено да се запознаете с важен и властен човек, от когото зависи вашето бъдеще. Опитайте се да се възползвате от благоприятен набор от обстоятелства и да постигнете целта си сами, а след това можете да се гордеете с постиженията си. Вероятна е среща с необичайен човек, който ще може да ви даде вдъхновение, любов и приятни емоции и впечатления. Не се страхувайте да откриете новата любов или открито да покажете симпатия или интерес, това ще ви бъде от полза. Опитайте се да не отказвате креативна или необичайна оферта. Тя ще ви донесе радост и приятни моменти или ще се окаже много полезна. Картата показва, че може да имате изненади или някакво възмездие, плащане за минали грехове или дела. Ще трябва да измените коренно своето поведение, живот, възгледи относно това, което има значение за вас. Не се страхувайте да се променяте. Промяната може да донесе радост и подобрение. Опитайте се да не се противопоставяте на събитията, особено след като днес малко неща ще зависят напълно от вашата активност и търпение. Възможни са на успех, провал на плановете и бездействие. Понякога картата предвещава неочаквано предположение или идея, която ще ви помогне да намерите изход от най-трудната ситуация. Като цяло има случаи, в които си струва да сте пасивни и да не се захващате с нищо ново. Денят обещава да бъде спокоен и благоприятен за почивка и забавление. Картата показва желание за релаксация, така че не се натоварвайте твърде много, в противен случай рискувате да подкопаете здравето си. Бизнесът, започнат на този ден, ще напредва бавно, затова се опитайте да го посветите на почивка, пазаруване и забавления, срещи с приятели. На този ден със сигурност ще се случи нещо радостно в живота ви. Ще получите добри новини или ще срещнете интересен човек, с когото отдавна не сте общували. Тази карта може също да показва подкрепа от приятели, почивка или общуване с много мили и интересни хора, чудесни новини и перспективи. Очаквайте ярки събития и приятни случки, които ще ви донесат полза и усещане за пълнота и щастие. Тази карта ви обещава радостен и светъл период от живота ви, който ще ви бъде от полза и ще ви достави много приятни минути и удоволствия, особено в кръга на тези, които ви разбират и подкрепят. Очаквайте лоши новини, предателство или раздяла и се опитайте да ги приемете. Днес не е най-добрият ден за преговори или да помолите някого за помощ. Такава карта предвещава много преживявания, страдания и проблеми, така че по-добре не планирайте нищо ново днес. Очаквайте помощ от майка или друга жена около вас. Нейните думи или помощ може да се окажат полезни във вашата ситуация, така че трябва да се вслушате в думите на други хора и да не бързате да взимате решения сами. Опитайте се да сте нежни и женствени, за да постигнете радост и успех. Възможно е да има негативни обстоятелства, които да ви принудят да направите нещо съвсем различно от това, което искате. Картата показва решение на проблеми и трудности, което ще се окаже временно и може да продължи неприятната ситуация. В някои случаи е по-добре да се отбиете, отколкото да продължите да вървите по същия път. Възможно е влиятелен и умен човек да ви помогне при разрешаването на трудна ситуация или вие сами да покажете сила на характера и лидерски качества. Тази карта показва победа. Края на неприятен или неблагоприятен период от време, конфликти и разправи. Очаква ви успех във всяка ситуация. Бъдете креативни и опитайте нещо ново. Не си струва да отделяте много време за фокусиране върху работата, това само ще влуши нещата и непрекъснато ще грешите. Рискувайте, това ще ви свърши работа. Поемането на рискове ще бъде от полза както в работата, така и в личния ви живот и ще ви донесе много незабравими моменти. Днес не трябва да вземате никакви решения, особено при контакт с други хора. По-добре е да отделите повече внимание на себе си и да правите това, което е наистина приятно и може да ви донесе радост, облегчение и приятни чувства и емоции. Този ден ще се отворят нови възможности, но трябва да сте внимателни в отношенията с хитри и упорити хора. Те може да се окажат измамници или да се опитат да ви надхитрят и заблудят. Денят е благоприятен за отговорни решения, независимост и проява на характер. Очаквайте да срещнете много алчен и страшен човек, който може да ви попречи да реализирате вашите намерения и планове. Такава карта често предвещава проблеми поради груби, тесногради хора или срещи с тези, които пречат на личния ви растеж и на това да продължите напред. Бъдете внимателни, тъй като може да имате значителни загуби и пречки в бизнеса, особено в финансовия сектор. Поради хитрост, измама и манипулация от други хора. Не трябва да се доверявате на обещания. Важно е да проверите отново получената информация, за да не попаднете в неприятна ситуация. Във вашия живот може да се развие неприятна и конфликтна ситуация, в която ще трябва да защитавате не само интересите си, но и тези на другите. Опитайте се да действате обективно и да не се поддавате на емоции. Вероятно, конфликтът може да бъде разрешен по мирен начин или да се опитате да намалите възможните негативни последици и да се отплатите на тези, които действат несправедливо. Този ден ще се отворят нови възможности, но трябва да сте внимателни в отношенията с хитри и упорити хора. Те може да се окажат измамници или да се опитат да ви надхитрят и заблудят. Денят е благоприятен за отговорни решения, независимост и проява на характер. Чувствайте се свободни да предприемете нови неща и да приложите това което имате предвид, дори ако изглежда, че всичко съвсем не е така, както го искате. Определено ще има успех, дори и да не видите веднага резултата. Най-важното е да не спирате и да се захванете с всичко, което сте планирали и което мечтаете да направите. Денят обещава да бъде активен и ще ви донесе неочаквани предложения. Също така и неща, които може да не се вписват в плановете ви. Ангажирайте се с допълнителна работа, Колкото повече усилия полагате, за да постигнете резултата, толкова по-интересен и наситен ще бъде денят ви. Не си позволявайте да сте мързеливи или да се подценявате. Този път всичко ще се получи и ще можете сами да се справите с всички неприятности. Дори облаците да се скъстяват над главата ви, е възможно да има неочаквано разрешаване на негативната ситуация. Очакват ви също така успех, добри новини. Които да донесат приятно настроение и да ви помогнат за разрешаването на проблема. Голяма част от това, което правите, ще бъде успешно, ако показвате лидерство и не се отдадете на мързело.